Малко след 3 часа и 30 минути след полунощ на 29 юли столичната пожарна се получава сигнал за горящи сгради в центъра на София. Пристигналите на място екипи установяват, че пламъците са обхванали бившите царски конюшни. 8 екипа и 30 пожарникари са участвали в акцията по гасенето на пожара, която отнело близо 3 часа. По обяд в неделя все още имат леещи огнища. Две от сградите, както виждате и в момента, са останали вече без покрив от пожара. Към този момент пожара е овладян, имат леещи огнища, които колеги от пожарна безопасност, както и от аварийна безопасност на Столична община са тука. Ще дежуриме докато има нужда. От понеделник ще предприемем вече съответните действия по обезопасяването на сградата. За щастие няма пострадали, но има нанесени материални щети по сградите от вътрешната част на комплекса, както и по тези, които са към улица Панайот Волов. Щетите са основно по покрива. Щетите са общо взето по старите сгради, необитаеми. В някои от тях се помещават някои помещения, в които се държат дребни консумативи. Хората дойдоха, изнесаха ги, така че нямаме нещо, което да е драматично свързано с имуществени щети. Покривите са изгорели? Покривите са изгорели. Това са много стари сгради, знаете, от началото, от миналия век са дори. От Столичната община съобщиха, че ще задължат собственика на бившите царски конюшни да ги възстанови в автентичния им вид. Сформирана е и експертна комисия от общината и район Борище, която ще оцени размера на щетите. От Московска 33 посочват, че още през февруари тази година кметът Йорданка Фандъкова е поискал от Министерството на културата царските конюшни да бъдат обявени за паметник на културата с най-висока степен на защита.